Първо искам да посветя победата на моите съотборници, които са контузени и не можаха да вземат участие, на Георги Ангелов, Вандерсон, Ерол. Те със сигурност искаха да са при нас и за съжаление не можаха и затова посвещавам победата на тях. Също така поздравявам целият отбор, целият клуб за тази хубава победа. Заслужена ли е тя според теб? Ами да, според мен е заслужена. Играхме добре, опитвахме се да играем футбол. Само с един гол победихме, но така мисля, че по-голямата част от мача владехме инициативата и търсихме ние победата до последния съдийски сигнал. Лески, изненада ли ви с нещо? Ами според мен за тях не беше толкова добър мач. Като цяло последните мачове не се представят на това ниво, което бяха преди. И може би ние използвахме тази слабост и така търсихме победата от началото и се радвам, че така получи. Приближихте само на 5 точки от Левски. Може ли да гоните третото място? Да, разбира се. Това е нашата цел, да играем добре и да гоним по-челните места. За сега сме на 5 точки, но се надявам втория ползвам така да спечелим повече от мачовете и да минем напред. Мерси. Благодаря.